Хайде, има, тръгваме за Кавала, така ли? За Кавала, оттам ще избираме почивка на град Филипи имаме. И след това посока Драма Серес, Василий Цинцарис, гръцки фришоп и България. Това е. Еми, ще спреме на гръцкия фришоп, за който иска за покупки. За Узо. За Узо, за Узаки. Боже, кеперка ми за Хсанто. Дадах на магистрала, чак там се качваме. Аз в момента не гледам тук да ви казвам. Това е едно таралетче с мачка на хората. Ясно, разчитам на 9 и да гледам. Да, не разчитам. На мен не може да се разчита. Не, аз понякога разчитам, що има обидни за прежитности. След това аз не знам, да разчитам. Това за постиги ни по. Така. Бачваме с кутия лукум. Не, първо името и няма да казваме каква е наградата. Не, не, първо ти дръж... дигаме наградата. А, добре, кутия лукум за... Любка, ти ще ги раздаваш. Кой му ще даде лукума? Да видя благарчето на групата. Кой ще кой по манастирите сега да носи там? Верка Лазарова! Хайде, заваме на очилата. Много хубави са очилата. Е, това трябваше да е голямата награда. Очила слънчеви. Аз имам нищо. Моето име вътре ли? Не, ти не участваш и Дани. Аз не участвам така. Да не завежда и глинджосваш тук. А, не, не. Адриана Христова! Костадинка Цветанова! Лъжа, Адриана, не е включена, веднага почва да лъжа. Аз малко лъжа, от време на време. Днеска ми е ден за лъжички. Айде! Герданче Дървено! Герданче Дървено! Нетко Косо! Като го видях си помислих за него, е честен кръст. Е, ма та точно за него ще му отива. И ще прилича на стар грък мустаклия. Страхотни обици, модерни! Модерни обици! Румяна Илиева! Вафла Боровец! Вафла Боровец! Ружа Здравчина! Рушка си печели рушка! Малки ластичета за опашчици. Ластичета за модерни прически. Да. Баба Венка. Кирил Тошев. Ако той има монка. Айде, хубави очила. Още едни очила, розови. Всичко да ви е розово и да ви е хубаво. Сега ще видим дали са за теб. Венка Щърбева! 7-7, по-ясно. 7-7. Ади, това е фенерче и за фалшиви пари. Ето, детектор. А, детектор за фалшиви пари плюс фенерче. Айде да ви кой брои пачка. Работи пробвано. Работи пробвано. Стефка Тошева. Е, браво. Стоп. Абе, това е задната част на ред. Айде един мъж, това е бокс. Да не може да не нападна. За първи път гледам такова. Е, тая награда направо ме заби. Това е бокс. Аз сметам да я дам на някой по-така миролюбив човек. На кой се пада? На най-войствения. Янка Самарджийска! Ще раздава боксове! Е, ма баш се падна на Янка! Господи, не рам. Айде комплект обици! Комплект модерни обици! Златни, златни! Златни! Минали покрай завода за злато! Да, да, да. Надежда Цветанова! Е, браво! Айде, това е Фиба, страхотна пипируда, пипируда. Фиба, пипируда за коса. Сега ще избереме някоя пипирудка. С длъга коса. С длъга коса. А не, не, глъбкичка. Саша е глъбкичка. Благодка Лорски. Паза му стака. Пазла. Карамел. Карамел. С мен.
сега? А, доброто. Това е мъжки гердан, страхотен. Мъжки страхотен гердан? Мъжки. По 10 евро вървеше парчето на кава. Я да видим на кой ще се подарява това чудо. Здравка Чивиева! Подарък ли ще бъде с гердан? Хайде, следващите модерни обици. Са страхотни. Те са като за... Сурова. Него са засукани мустаци. Даниел! Даниел! А, следващите очила. Още очила има! Леле, леле, леле! Ей, тия са много хубави. Много. Александра Манова! Сергински Сашко. Браво! Хайде! Водка, флир, това ще е за шофьора вече. Не, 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 че домашна ракия. Направо, дай на шофьор. Любка Петринчева. Петринчева, извинявам се. Хайде, сопче, сопче, натурално. Натурален сок. Божана Бачева. Ще си пиеш, Божанке. Следващото герданче, перлено. Перлен гердан. По модел от английската кралица. Перли, перли. От Камила. Искра Христова. Ау, аз съм. Ето ти едно подаръч. Мерси. Виби за мустаци. С куклата маленька. Спаса Марджийски. Ай, сега е време. Домашна ракия Гроздова, последната от томбулата. Може ли да я дадем на шофьора? Разбира се. Съгласни ли сте? Аплаузи за шофьора! Айде, шофьоре! Екс! Свърши. Айде, аз почвам да си консумирам подаръка, малко. Това е на късмет, сърдене да нема. Това ми е късмет. Значи след обяд малко по-късно ви предстои изпита. Нека мине Филипи, аз ще ви разкажа. Айде, спонсор на томбулата. Спонсор на томбулата, моята дъщеря. Спонсор на томбулата, дъщерята на Леля Веска. Дай жива и здрава! Доволни ли сте от томбулата? Особено кой е точно. Каква ти е печалбата на изпита? Е, пак и с награди. Пак и с награди, да.